в първенството. Спартак Варна, въпреки че е раздиран от проблеми извън терена, продължава да доказва, че Величков на вратата, Александър Цветков, споменати Ангел Грънчов и Матео Петрашило, тройка в защита, Виктор Митев отляво, действат зад гърба на Агибу Камара, Ерик Маркуш, Кайо Видал и Квадвуд. Първите три точки в основната фаза на Лига Европа. Първия съдийски сигнал е даден. Сигурен съм, че никой не е очаквал. Преди началото на сезона Спартак Варна да се намира в позиция близост до върха. Сега възможност, изстрел 1 на 0. Сон открива резултата точно в 9-та минута с великолепен изстрел извън наказателното поле и показва, че Лудогорец в никакъв случай не е дошъл тук, за да повтори грешките на отборите, които вече гостуваха на коритото. Ранно попадение за испанеца. И от тук нататък двубоя за Спартак става още по-труден. Определено първоначалният план на Игор Йовичевич е бил за ранно попадение във вратата на Спартак Варна. Още веднъж ние наблюдаваме изключителния удар по диагонала на Сон. Много мощен, много плътен удар. Ще се понрави на феновете на Спартак това подаване към Бернардо Колто от страна на Ангел Грънчов. Ромешиве. Елегантно успял се освободи от Дени Групер. Вратата на Лудогорец. Ромешиве и все пак владее. Подаване за Пако на Те. Успя Пако на Те първоначално да се освободи от Оливия Вердона. Изстрела на с неточност, която позволи на Бернардо Колто да отнеме или по-скоро да пресече това подаване. Пако на Те. Центриране или по-скоро удар и отсъда на Дуспа в полза на Спартак Варна в 46-та минута, секунди преди да изтече редовното време. Спартак ще има възможност да изравни резултата. Тук Георги Гинчев взе правилното решение, а Ахмед Ахмедов с възможност да отбележи своя гол номер 10. Изстрел на Ахмедов. 10-тия гол на футболистът на Спартак Варна през настоящия сезон е факт. Спартак успява да изравни резултата в края на полувремето и по този начин много интересен двубой на стадион Спартак във Варна. В 9-та минута Сон откри резултата за гостите след невероятен удар извън наказателното поле. Опасни, много по-настоятелни и комбинативни в предни позиции. Освен Бернардо Колто, за домакините на вратата Мартин Величков трима в защита. Трябваше да защитава своята врата от 11 метров наказателен удар. Сега Сержо Па трябваше да го прави с професионално развитие. Не случайно Ахмед Ахмедов получи и повиквателна за националния отбор за срещите, които ще изиграят. А представителният тим само след седмица. Сега прострелно центриране. Възможно за Лудогорец. Топката се отби от гредата. Сега грешка в изнасянето на Спартак Варна. Ерик Маркуш. Продължава Маркуш да въде. Отправя изстрел. Намеса се на ръка на Мартин Величков. Опасността не е отминала. Добро подаване от страна на Ромея Шиве. Имаше ли кой там да нанесе удар? Бернардо Колто го прави. Претенции за игра с ръка. Същото важи и за Квадво Дуа, който отстъпва своята позиция на Руан Крус. Бернардо Колто пък в тази ситуация не успя да спечели нещо повече за своя тим. Дори напротив, предаде топката в притежание на Лудогорец. Сега първа възможност пред Руан Крус. Опита се да прехвърли Мартин Величков и с първото си докосване дава нов аванс на Лудогорец в резултата. В 64-та минута мълния нос на контратака на Орлите прави така, че усмивката на лицето на този футболист да е много широка. Мигновен ефект от резервната скамейка за Лудогорец. И споменавайки ви, че Бернардо Колто не успя да спечели нищо в позитив на своя отбор и предаде топката в притежание на Лудогорец, точно от това се нуждаеха и
Орлите от малко повече свободно пространство в предни позиции. Аслак Фоден Витри появил се от резервната скамейка, подаден на друг футболист. Сторил също. Получи се рикошет. Мартин Величков с изчистване. Възможно за Лудогорец. 3-1. В 80-та минута Оливие Вердон, струва ми се, слага точка на спора за това кой ще бъде крайен победител в днешната среща. И ако първоначално изпълнението на Слак Фон Витри не бе добро и се получи рикошет, той по възможно най-трудния начин затрудни Мартин Величков, който за пореден път пък... Те идват точно в този момент. Последен съдийски сигнал на Георги Гинчев. Последният двубой от първата част на редовния сезон.